Здравейте, това са Short Videos и почваме да играеме сега. Ние почнахме преди няколко дена, ама решихме, че няма да е лошо да почнем да снимаме клип. И решихме да се преместим и построихме горе-долу някаква хубава средна къща, че тук до сега живяхме в някаква мина. И така, тук трябва да сега си обереме градината, задължително. И да сложа... Аз ще карам без сет. Служи, ако искаш нови семена, че да си поддържаме и тук. И сега, както сме така, ние сме доста обогатели за тия няколко дни. Ако искате и вие да играете, може да играете с нас на legitplay.eu или какъв е този сервер там, legitplay, докато се спомням. И ще ви дам IP-то отдолу в описанието. И ако искате да играете, то така. И ако ви хареса, абонирайте се. Да, и нека да почнем да пренасяме сега до някъде се пренасяме. Да взимаме... Първо да взимаме материалите, че те са много важни. Особено семена и такива глупости. Добре. Дървото от джунгла. И серверът е PvP. Да. Ще ходим по-късно на PvP-то. И да вземем запалката, разбира се. Тя е много важна. Ако някой не идва да взема. На PvP-то да ги къртим. Окей. Ти оставя така от тия материалите тук по честовете. Взема ли камък? Камък, да, няма да е лошо да го вземеш. Взето. Имаме 8 стака камък. Значи, дай да си разтовариме тук в честовете. Тук ще бъде честа с материали. Тук ще си имаме руди. Тук ще са ни храните. Дай да сложим малко дръвчета тук, за да поразкрасим обстановката. Че не е много, не е първа красота тук. Да отида ли в стария хом да взема... Между другото в стария хом Зорци. поставил някакво такова стъкло. Може да го донесеш тук. Така. Тук. Да сложа ли се пече още? Не, мисля, че това ще ни е достатъчно. Имаме 40. Добре, дай да вземем малко от храната ни. Да почвам ли ги слагам? Не, ага, добре, слагай ги. Тук по средата, значи, няма да слагаме толкова много стъкло, ще имаме тук две врати. Къде е да слагам? Ето, нали? Така, двете вратички. Една, втора. И слагай около вратите стъклото. Тук. Това, разбира се. Изглежда доста прилично. Дай да почна да слагам сетовете и тия да ги разтоварвам на тях. Лека по лека. Една кирка. Дай да направим тук. Заслужава ли се тук вместо пясък да го направим така земя? Дърво. Да, дърво би било хубаво.
Ама тук в въглищата вместо дърво да има такова пясък, сеща се. И да имаме като розичка. Не. Ето така. Гледай каква ми е идеята. Така, айде давай, сложи до тук. Отивам да си взема кирка. Да, не би било лошо. Я ми се ми брадвата от горния чест, ако можеш. Брадва нямаш. Имах някъде тук брадва бях оставил. Я виж около тия чествата за броните. Има кирка и лопата. Кирки и лопати ли са му оставили? Взимай също. Тук имаш брадва. Ага, къде? Познай. Къде е, да? Ето. Мерси. Угодно стана. Хубаво стана. Нямам ли? Е така. Как? Ето. Или пък дай с едно ниво. Така. Харесва ми също. Да? Впрочем, нека да бъде вместо е така, да го направим така с оградки. Служи ето с стъкло и така. Тук. И какви за сграда? Не. Тук, на мястото на този дърт, слага и такова стъкло. Как е? Нямам вече стъкло. Да отида ли да направя? Няма да го. Нещо не ми харесва, че нямаме малко материали. Не ми достига. Ага, ето го. Да взема ли от комет от това? Яденето? Ядене? Да. Да, би било хубаво. Взимай и яденето. 4 за 8 отбрана. Доста хубаво стана. Ела. Имаме врата. Чакай, правим един тук Що остана? тичката. Да взема от комето от другото леглата. Какво? Да взема ли леглата? Не, леглата си ги остави. Така, нека да направя само една вратичка. Ти видя ли как стана отвън? Хареса ли си с оградката? Да. И виждате, че аз се предпочитам и този сървър на викове. Да. Извинете, че говоря така, ама съм болен. Нищо.
трябвали за входа. И добре, ти можеш ли да пренесеш малко неща от това, от къщичката? Да се пренесем, примерно, някои от материалите, да ми помогнеш с това. Добре. Така. И в... Мисля, че няма да е лошо да си имаме едно мазе. Да, идеално. И мисля, че доколкото си спомнях, имахме в един от съндъците едни такива стълби, дето ходят само право надолу, нали? Ето ги. Къде са, бе? Не тия стълби, имахме такива стълби, дето са само за надолу. Нямаме такива. Имахме такива някъде, спомням се, имах това. Да, където направих леглата в старо. Там някъде, да. Не, тия имахме един, още ни бяха останали. Да, отивам да ги взема. Остатъка. Ама не съм много сигурен, че... Имаме само 3. Да направя ли други? Направи... Да, направи още 2. Имаме точно 6. Перфектно. Така. Снимка добре стане. Братовчеде. Да. Мерси. Само да поставя картината ни. Хубаво изрядно място и от тук сега право надолу. Пази се, да затапим. Мазето не ни трябва да бъде супер голямо, колкото да имаме нещо мъничко в него. Може там да си построим градината, да ни е подземна. Градината да ни е в мазето. Има логика. Колкото и да е логиката, пак няма да е прекалено лошо. Да. Както си бяхме направили в един сървър. Ще ме претрепаш. Както беше в един сървър, дето бяхме направили. Така хубаво беше под земята, градината беше стана. Щупи светлината. Аз? Ако не съм аз. Ти си. Не, аз съм. Така. Между другото имаме много храна. Да, наистина. Искаш ли тук така да е? Как да е? Виж. Не съм видял. Така с стъкло нещо не ми харесва идеята. Харесваше ми повече така оригинално, дето беше. Така. Но това тук може да ни е така мъничко. За сега. Смятам да бъде супер голямото, че... Просто ни трябва да бъде толкова голямо. Къде отиде стълбата, бе? Я слушай, ето тук отдолу. Ето тук. Тебе. Ето тук. Тя е с тебе. Не,
в мене, в тебе, провери. Ето я бе в ръката ти. Току-що си в ръката. Да вземем малко от камъка. И ако искате, може да играем мини геймс. Може също така ще играем в следващ... По-скоро утре ще играем на GTA San Andreas мултиплеер. Повечето сигурно я знаете. Има хора, дето я знаят тази игра сигурно и според мен Повечето я наричат сам. така е. И утре нея смятам да играем и така. Добре, нека да пренесем остатка от малкото неща и да привършваме с това. И се абонирайте за нас, ако ви е харесал клипа. И така, да пренеса тук ненужните неща. И... така. Като оправим къщата, може да отидем на ПВП-то. В следващия епизод ще ходим на PvP-то. Сигурно, ако успеем да се оправиме до тогава и... Чакай да махнем този чест, че нещо не ми харесва как ми седи тук. Вземи нещата, вземи нещата. А що просто не го сложим в мазето? Кое? Честа? Еми да, няма да е лошо. Впрочем. Опа. Ага, от джунгловото дърво. Да го сложим отвънка. Тук. Точно по средата на листото. Към мазето. Тук. Сложим една вратичка. Нямаме материали. Малко ще ни трябва да поосветим къщата, да не влизат страхници. Мисля, че това ни беше за днес. Довиждане и се надяваме да ви е харесало. Довиждане. От лапчерите и до следващия път.